Най-прекрасно се събира от тази пустиня и от този извинвач. Той е пълен извинвач. И също така съм убила Алекс и не помня в същото време. Не знам. Ох, мале, в мозъка ми е само това. Оф, мале. Мале. Майко. Не мога да повярвам, че съм го убила. Време е да свалим тази картина. Оксата ми е мазал. О, речи ми. Това ще се сваля лично ми покой. Дали да не отида в това време до магазина или при приятелка? Но то се караха с всичките ми приятелки. Защото бях на парти без тях. Да не ми дрем, поне съм се забавлявала. Колко е яко, не че издадох. Оф, студено е. Ще отида при баба и дядо в коридора. О, хайде. Тук е уютничко. Ох, ръкавите съм се свалила. Така. Ами ще си го ставя ето тук и отивам до туалетна. О, баба чехните. Готова съм. И да, тук е топличко. И да, супер е. Оф, тази коса! Искам вече да си оправя. Оф, искам вече да се оправим косата. Но тук никъде нямам гледала. Обе ще се оправя. Момент, тут тканица. Ой. Май ще се скупя малко. О, не мога, мързи ме. Писна ми ще се оправя. Този път лесно си махна пластика. Правим се и това. Това ми е решение. Не съм вечно сама от тук. Не от това. Една седмица вече съм си сама. И съм се оправила. Освен с мама и тата, разбира се. Супер готов съм. И да, какво сега да правим? Що дойдех на толкова? Мале, не знам защо съм толкова тъпа. Какъв е този отпечатък на ръка? Да не е моят отпечатък. Чакай сега, ще проверим. О, не, доста по-голямо е. Ето, ама на кой е тази ръка? Мале, какво се случва около мен? Малко смях и още по-голями стават ущите. Мале. Това мраза, само да нямам някъде другата такива отпечатъци. Не, няма. И се радвам. А защо е само една, която не е моята дори?